Свърши много добре на тази сцена. Браво, Мариам. Благодаря. Аплодисменти за Мариам. Мариам, благодарим ти. Тя слиза от сцената, а вие подкрепете Мариам с вашите гласове на 17451. Тя взема своето място в топ 3. Ще виждате графиката на екраните си. За теб остана само това изпращане. Не се притеснявай. Ти какво си подари за ваканция? Най-важното нещо за едно дете. И какво е то? Чадър за слънце. Да стоя на сянка и да не изгоря. Да ти кажа, и аз обичам да стоя в чадъра, а отдавна не съм дете навъншен. Ти кажа честно, аз не обичам мама. Мама много държи на това. Не знам защо. Много държи на това. Аз и сега виждам, че мама държи на това. Но виж как държи. Не знаеш приказката? Мама винаги има право, а татко само когато мама е съгласна. Вие, уважаеми зрители, не спирайте да коментирате всичко за шоуто на нашата фейсбук страница. Продължаваме след малко, останете с нас. Истинската битка едва сега започва. А сега следват